Дами и господа, влиза випуск 2021 година на Средно училище Васил Левски, град Карлово. Изведохте Средно училище Васил Левски
до престижната челна десетка по успех от зрелостните изпити област Пловдив. Госпожи и господа, позволете ми да предоставя думата на директора на училището, госпожа Мариана Манчева. Голямо удовлетворение ни носят онези моменти на радост, които сами сме си извоювали. Затова, мили момичета и момчета, приемете днешния ден като празник, който сте заслужили с 12 годишен упорит труд. Като компенсация за много пропуснати купони и развлечения. Като награда за последователността и постоянството, с които се приближавате към този ден. Образованието е в основата на всеки успех. Ние, вашите учители, ви давахме не само знания. Ние ви учихме да намирате мястото и способностите си. Да можете да губите, но и да побеждавате. Да живеете в хармония с околните. Да давате и да получавате в еднакъв размер. Да се усмихвате на неуспехите така, както се усмихвате на сполуките. И ако днес вие имате вярата, че сте успели, ако сте силни и непоколебими, ако сте честни, открити и правите добро, то може би и ние имаме вина за това. Най-красивият подарък е прошката. Затова простете ни, ако в моменти на слабост не сме били толкова великодушни, колкото вие сте очаквали от нас. Повярвайте ми, най-голямата награда за един учител е да поздрави своите ученици с успехите им, за израстването им, за благородството, за щастието да са полезни на други. Днес вие встъпвате в университета на живота. Бъдете себе си пред загадките на Вселената. Винаги следвайте пътя, по който сте тръгнали. Смело вървете напред към повече щастие, към повече утвърждаване. Ако случайно спуснете шанса си или се разочаровате, не съжалявайте.
Защото това, което ви очаква, може да е много по-добро и да открива много повече възможности пред вас. Имайте куража да следвате мечтите си, където и да ви отведат те. Защото към местата, които се заслужават, преки пътеки няма. Вашите оръжия са мисълта и знанието. Използвайте ги, за да постигнете желания успех. Знам, че всеки от вас ще постигне своя връх. Не е важно този връх да е най-високият. Важното е да е вашия желание връх. Обичайте света и хората около вас. Дарявайте любов и надежда на всеки, който има нужда от тях. Вярвайте в доброто и се борете за неговото тържество. Живейте според заветите на апостол. Каквото и да правите, правете го така, че да се гордеете със себе си. Благоговейте пред България. Никога не забравяйте родителите си и българския си корен. Прекланяйте се пред тях и дайте своя принос за добруването на народа. И някой ден ще се обърнете назад и ще осъзнаете, че сте достойни хора. Мили момичета и момчета, животът е пред вас и ви очаква да го изживеете по най-добрия начин. На добър час! Уважаеми госпожи и господа, традиция на нашето училище е връчването на златна значка, награда за отличник на випуска, дава се за показан отличен успех през годините на обучение, и златна значка, награда за първенец на випуска, дава се за постигнат отличен успех и за активна дейност, издигаща авторитета на училището, както и сребърни значки в същите категории. И златна значка, отличник на випуск 2021 е Виктория Трифонова. На държавните зрелостни изпити в цялата страна. През годините тя дейно участва в спектакъл по случай патронния празник на училището, доброволец е към Младежкия информационен център град Карлово, работи с ученическата компания Калиопа на европейското състезание на Junior Achievement и печели награда за лидерство и в категория за най-харесвана компания в Европа. Предполагам, първо трябва да благодаря и на всеки виновник, отговорен за това да съм човекът, който съм днес.
Ще започна обаче с това, че независимо дали виждате днешната дата като край или начало, изобщо не му мислете. Грабвайте дипломите и тръгвайте по големия свят. Събирайте парченцата на собствения си пъзел. Борете се за това, в което вярвате, както винаги сте го правили. Опознавайте, търсете, откривайте и преоткривайте. Обичайте и винаги се връщайте тук. Ако се върна аз самата 5 години назад, едва ли щях да имам смелостта да застана пред тази пълна с любими хора зала и просто да споделя мислите на едно завършващо, все още малко момиче. Благодаря на всеки научил ме на нещо. На всеки учител, приятел, запалил в мен, в нас, пламъка. Сега съм на сцената на тези в публиката. Тези, които винаги ми се връзваха на къла и аз на техния. Тези, които не спираха да вярват, че има и по-добро, че си струва. Тези, които не представаха да творят, да ме вдъхновяват. Те са наистина важните. Този випуск, тези хора, извоюваха всичко с общи усилия. Оцеляхме след множество изпитания. Бяхме едно. Поправете ме, ако греша, но за мен това беше доказателството, че някой горе си е казал: бедай да съберем най-смелите, истински, шарени хора в един випуск, пък да видим какво ще стане. Вероятно всеки випуск си го мисли, ама наистина бяхме някак специални, нали? Благодаря и на учителите, които ме научиха да слушам извън учебния материал. Тези, които споделиха по нещо за живота и бяха повече приятели, отколкото преподаватели. Онези, с които сме спорили най-много и онези, които никак не развързваха лесно турбата с шестиците. Научихте ни да се борим. Аз се преборих. Със себе си. Двете шестици не ми бяха необходими, за да знам, че ние държим бъдещето в ръцете си. Че ние ще рушим и ще изграждаме наново. Не ми бяха необходими, за да знам, че някакви си оценки далеч не са достатъчни, за да определят кои сме ние и колко големи ще бъдат мечтите ни. Деца сме. Ама пък защо ние да порастваме? Що за стремеш? Нека си бъдем малки. Цяло чудо е, че изобщо сме тук, на тази земя. Ей така да чувъркаме цял живот в пясъчника на сложните неща и все да не откриваме истината. Ей така, да си ожулваме коленете, след като тъкмо сме решили, че сме се научили как да караме колело. А то да се завъртява малко по-бързо и туп, пак да сме загубили равновесие. Но щом сме се пръкнали, поне можем да го изтанцуваме този живот, било то стракийска ръченица или в ритъма на страсна сауса, а сърцето ни може да жадува за блуз. Нека има движение, нека има партньори. Трудно е, защото и ритъмът като завъртането на колелото от време на време става по-бърз. И това е част от представлението. От време на време си сам на сцената. Знаеш ли колко е хубаво залата да е празна? Друго е. Ти си по-голям. Цяла си. Хората, които си поканил, може и да не пристигнат. Или само ще наминат. Трудно е да се мотивират да го изгледат цялото и не бива, знаеш. Тях ги чака тяхното си представление. Малки сме и пропускаме чужди заради нашето собствено. Всеки има своите участия, своите премеждия. Малки сме, деца. Светът ни поглъща. Блестят ярко далечни и близки звезди. Върти ни стремежът, ускорява се по склона колелото. Танцът излиза от ритъм. Забравяш думите на сцената, тъкмо когато си събрал публика. Поглъщат те множеството и няма значение Мария или Анна си. Малък си. Но научиш ли се да го приемаш, да протягаш по-леко ръка към звездите, знаеки колко са далечи. Но в сърцето ти ще има вяра, че те все пак са частично и твои. Вие сте, така да се каже, органично идентични. Блестите. Ярко. Ей, спирам. Искам само да кажа, че вярвам в вас. Вярвам в нас. Не спирайте да го правите и вие. Благодаря ви. Стил отново ни накара за пореден път да се радваме на нейната мисъл, на нейната емоция. Благодаря ти, Вики. Обичаме я много. Дами и господа, продължаваме с първенец на випуска 2021 година и това е Ева Караиванова. Учение и участие в литературни конкурси, посветени на патронния празник, заема винаги призови места. През 2021 година нейното есе прозвуча на площад Васил Левски, с което тя изрази мислите и вълненията на нейните връстници. С учебна компания Калиопа спечели категория най-харесвана компания в Европа на европейското състезание на Junior Achievement.
изключително щастлива съм, че съм носител на златната значка на Средно училище Васил Левски, град Карлово. На първо място искам да благодаря на своите родители, които винаги са били извор на сила и вдъхновение за мен. Огромно благодаря и на моя класен ръководител, госпожа Гънчева. Благодарности изказвам и към своите преподаватели, които са ме подкрепили през целия ми период на обучение. А на съучениците ми пожелавам да продължават да търсят истинското, да се борят и да покоряват най-високите върхове. Знам, че можете. А от тук нататък само целите ще покажат. На добър час, випуск 2021. Сребърни значки за отличен успех получават Нелина Мартинова от 12-ти А клас. Литературни конкурси, посветени на патронния празник, призово място в конкурс за дарителство, организиран от Градски исторически музей, участва в мажоретен състав към училището и танцов състав Розова долина. Отношение
че дейността ми, че всичко, което съм правила за себе си, всъщност е било видяно от други и оценено. Наистина това значи много за мен. За мен е чест да бъда носител на наградата. Пожелавам успех на целия ни випуск и по пътен вятър. Следващата награда от професор Гаврилов е за Стефан Златинов от 12 години. Както в училище, така и в града. Активен участник във възпоменателния спектакъл и във филмовата импресия, посветени на Апостола на свободата. Участвал е в много международни проекти по различни програми, рекламни клипове и филми. Престижно място на националния конкурс заедно в 21 век. Доброволец към Младежки информационен център град Карлово по време на пандемичната обстановка и оказал постоянно съдействие на нуждаещи се хора. Всеки, който се е занимавал с инициативност, доброволчество, учил се е на всяка една морална ценност, може да изпита това чувство. Искам да благодаря на всеки учител, който ме е подкрепил, на класния си ръководител, госпожа Минкова, за това, че повярвахме. На семейството ми, което издържа цели седмици да ме няма в България, да пътувам някъде, да не се прибирам вкъщи. Благодаря. Дами и господа, и още малко изненади, две изключително талантливи момичета, всяка година на художествените изложби на патронния празник на училището ние затаявахме дъх пред техните творби. Това са Йоана Петрова и Силвия Петчева. Випуска завършва с
30 отличници, 44 много добри и 13 добри резултати от дипломите. За мен това е изключително висок резултат. Благодаря ви. Владислав Пенчев Пенчев. Отличен 5.92. Отличен 5.95.